Град Адана, по време на най-черните дни на Отоманската империя, започва трагедия, която бележи началото на известния арменски геноцид. Народът на Армения беше принуден да гладува, беше измъчван и изтребван. Арменските къщи бяха изпепелени. Докато жените бяха изнасилвани и изтезавани, децата бяха отвличани и продавани, мъжете бяха убивани пред очите им. Дори цели семейства бяха заличени. Те бяха обвинявани и осъждани на смърт, само защото се осмеляваха да се наричат християни. Тяхното единствено престъпление беше вярата им в Христос, който умря, за да изкупи човешките грехове. През 1915 милион и половина арменци бяха безжалостно изклани, защото не се отказаха от вярата си в Христос. Ненаказани и невъзпряни в изтребването на арменския народ, тези виновници за геноцида в Адана носят отговорност за тази сеч, която причиниха. Ето защо това е историята на народа. Въпреки че бяха изтребвани и преследвани, те не бяха изоставени, загубвайки земния си живот, защото се сляха с Христос. Макар и светът да забрави, Господ ще си спомни за техните страдания. Никога повече те няма да чувстват глад и жажда. Синът Господен ще бъде техния пастир и ще ги води към изворите на живота. И Господ
ще изтрива сълзите от техните очи. Те ще обикалят трона Господен, пейки на Всевишния, на Великия Светец, преди и сега, и во веки веков. Свят е Той, слава на Христос!